Според некои анализи, председателот Румен Радев ви ги врзал рацете со заклучоците од неодамнешниот состанок на Консултативниот совет за национална безбедност и го спласнал вашиот ентузијазм за нов пристап во диалогот со Република Северна Македонија. Дали и вие ги доживувате на таков начин заклучоците од Советот за безбедност кај председателот Радев? Ами, не, напротив, това, което и стана на Консултативния съвет, е, че всичките партии и президента Румен Радев се обединихме около този нов подход. Всъщност потвърдихме така, разбира се, съществуващата позиция на България, но едновременно с това зададохме тона за следващите стъпки, които трябва да се случат. Така че от тази гледна точка тази обща платформа даде възможност да ми даде ясен и конкретен мандат за следващите стъпки, които трябва да направим заедно, защото в Консултативния съвет участваха всички партии, парламентарно представени. Овде во Скопје во многу анализи се поставува прашањето кој сега ќе има палката во диалогот со Република Северна Македонија. Дали премиерот Петков или председателот Радев? Ами, всъщност, няма палки тук. Имаме ясен план за действие. И всъщност и това, от което наистина ще зависи колко добре и колко бързо се придвижват нещата, ще бъде на база на реално постигнатите резултати.